Нека видим какъв ще е мистериозният подарък днес. Ден 9, като всеки ден до Коледа качвам такива видеа. Добре. Нещо по-различно, по-голямо, в някаква картонена кутийка е. Така че, даже си има и много сладка панделка. Искам да ви покажа. И нека видим. Добре. О, много яко. Доколкото виждам, не знам колко се вижда, това са шоколадови топки, които вътре имат маршмело. Изглежда изключително готино. Ето тук има и снимчица как ще изглежда. Сигурно ще бъде нещо много интересно да пробвам. До сега не съм изобщо виждал такова. И всъщност тук има надпис, че трябва да се разтопи в горещ шоколад, така че предполагам, че се слага топката в горещ шоколад и се разтапи от нея за маршмело и се получава нещо невероятно. Ще е доста интересно, може би ще го снимам на видео, всъщност да видите какво се получава като се сложи топката. И ако се чуете защо толкова много неща за хапване получаваме, просто защото съм типичния мъж и нещата, които на мен ми харесват като подаръци са ядене, някакви интересни джаджи и техника, така че затова получавам такива неща. Напишите ми всъщност в коментарите какво най-много харесвате за хапване и какво би ви зарадвал най-много, ако получите като подарък, което е за хапване. И ме последвайте, ако искате да видите останалите видеа от поредицата.